2 часа дъжда почти спря, но не и водата. Ето докъде стига реката, по средата на залива на Нестинарка. Ето и тук има вода. Да. Ето в другия край на залива няма нищо. Там няма вода. По хотелите. Само този хотел бедства. Ето и там ми спря и там, виж, имаше един водопад и той спря. Почти. Но тук тази вода трябва да се изтече просто в морето. На мен ли говориш? Да. Здрасти! Да. Как е наводнението, деца? Никак добре. Скучно. И беше интересно. Какво да правите? Ето, рисувайте наводнението. Его небето, виж как е там се вижда. С прозрачно, няма вече дъжд. А там виж как свършва сивото и почва синя. Точно това ти казвам. И какво е? До там водата, кълта от водата се мъкне. Се свършва. Ужас. Гледай, дървета, дънери, всичко отива навътре. И после морето го изхвърля. Да.